Това е лицето на човека, извършил чудовищната катастрофа тази вечер на булевард Константин Величков и булевард Възкресение, където ясно се вижда как дори не се и опитва да натисне спирачка. Отскача от бордюра и директно се врязва в автобуса, след което човек, който се е возил в автобуса, загива на място, а други трима са с опасност за живота. От следващите кадри можете да разберете за какъв човек става на въпрос. Циганина Виктор Илиев е 21-годишният криминално проявен шофьор, който уби човек и рани шестима при страшна катастрофа в София. Както по-рано днес News24 писа, един човек загина, шестима са ранени при ужасяваща катастрофа между лек автомобил и автобус на градския транспорт в София тази нощ. Сигнал за инцидент е подаден около 1 часа и 46 минути на телефон 112. Леката кола Ауди, управлявана от 21-годишния Виктор Илиев, криминално проявен с няколко регистрации в системата на МВР за различни нарушения, от кражби до глобяване за това, че не носят документ за самоличност, научи News24 София. Според източници на News24 София, младият циганин живее в столичния квартал Факултета, по-точно във виетнамските общежития в столицата и получава шофьорската си книжка на 1 август. За 2 седмици натрупал 6 фиша за нарушения. News24 София научи още, че Виктор учил до 6-ти клас в професионална гимназия по транспорт София. Справка на медията ни показва още, че Виктор е женен за Веса Александрова, която има дете от него и също живее с него и родителите му. Трима от пътуващите в автомобила са настанени в болница, като водачите са счупена ръка. Най-тежко състояние с опасност за живота са двама от пътниците в автомобила и шофьора на автобуса. Останалите пострадали имат различни травми, а един мъж е освободен за домашно лечение.